От музикалната сцена до киното. Как започна всичко? Ами всичко започва, да ти кажа честно, винаги съм си мечтала да го правя това, защото е изключително интересно и го смятам за изключително свързано с музиката, обаче доверието на режисьора така започна. Когато Иво ми се довери, че мога да се справя в ролята, която ни дава разкология на мен и на моя партньор Светли, и така и сбъдната мечта, страхотно е. Как започва колаборацията между вас и Спасо Брадърс? Супер! Супер, смисъл, то това е любов, то това е просто си върви и така. Нищо не мога да кажа. То се случва, защото има уважение, респект, любов и няма как да не се получи и да не се така вдъхновиме един друг. Какво ще пожелаете на целия екип зад филма Връзкология? Пожелавам страшно много успех винаги така задружно да работят, да сбъдват мечтите си, да сбъдват и нашите мечти, както го правят. И всеки един да бъде здрав, за да може още много филми, върхове и въобще пожелавам всичко най-хубаво и много музика.